Здравейте, аз съм Шерл Хикс и както виждате днес играме Rocket League и мисля да започне един сезон. Надявам се тази поредица да ви хареса, които искате изобщо да го продължа като поредица. Зависимост от този клип, нали, какви коментари събере, колко лайка и там и дислайка, ще реша дали да започна сезон и така да си играеме Rocket League-ата с сезони, плюс и онлайн ще игра. Също така искам да се извиня за вчера, че нямаше стрим, просто аз какво да направя, че нямам интернет толкова време, значи това са над 2 часа, даже повече, над 3 часа аз нямам интернет, значи това беше пълен ужас. Но се извинявам за което, за тази работа може да дойдете днес от 19 часа отново, да се надяваме, че този път ще имаме интернет. И така, значи Team Size нека бъде 3 на 3, Difficulty нека бъде Pro, нека бъде възможно най-много, 36 weeks, това ще бъде супер, Playoff Teams. Това изобщо си нямам идея какво трябва да значи. Number of teams that will be able to complete in the playoffs. Добре, значи. Ека бъдат 6 тима. Това ще бъде доста трудничко. Все пак аз съм малко не... Опа! Тука нещо стана. Момент. Така. Continue. Добре, си избереме лого. Цъкнах два пъти бързо. Преди бях започвал някакъв сезон, обаче аз си нямам идея защо не съм го довършил. Нека бъдем с това лого. Dragons. Teammates Merlin и Sundown нека бъде и Wolfman-а. Чакайте. Тук улица ми различни. Така. Cheaper Tex. Нека бъде тия. Така. И Modify Season Standings. Така. Dragons. На първо място. С 0 точки сме всички. И така да започваме. Ще бъде епично. Week 1. Dragons vs. Rovers. Така. По този начин ще има по-често клипове на Rocket League, което ще бъде много cool. Така аз няма да бързам. Момент са. Значи това се блокваше. Difficulty-то както видяхте беше Pro. Леле мале! Чайте, че знаете аз колко съм добър с това оцелване. Бро, да не стреля! Браво бе! Epic save! Брат, пусти ми я! А тъй... Не! Не ме бутай! Айде! Айде! Не! Това спасивах ти нагото! Хора, това беше много наго! Опа! Тъкно си казах, айде! Открих резултата и накрая... That bitch. О, добре. Прекрасна защита. Сега контратака. Малко по-бързичко. Ноу! Засичам тази топка. Ле. Какво става тука, бе? Съм даун. Рискуваш, брат. Какво става? Няма да изкара топката. Не! Тук що ми поверху в факъния резултат. Добре, продължаваме. Предположих, че може звукът да ви бъде малко силен, затова просто го намалих така. Сега се надявам да не бъде твърде тик, защото преди буквално той беше със силата на гласа ми, което беше малко така тъпичко. Не! Брат, ти си убиец! Знаеш ли тази работа? Така ако мой съотборник пропуска, аз ще те убия просто. Wolfman! Браво, каква комбинация! Не! Мен, как ще пропусаме? Брат, айде някой да се засече! О, да! Асистенция за Sundown, браво мен! Така, публиката на крака. Резултат е 1-1. Кой пръща да го се е? Бум! Първи бях. Ю. Дама сега, Armstrong. Армли, къв си там, откъде да те знам? Леле, брат, браво на тебе. Браво. Отхвана добра контратака. Бъс! Хайде! Лов мени! Брат, какво направи тази топка, бе? Тук обаче съм аз! Леле! Аз станах на пихтия! Не! Значи, ще бъде много трудно. Ама много трудно. Кариерите на Pro са просто кошмар. Пак ще бъда аз пръв! Да.
Мен, защо? Защо? Аз няма да седа в защита. Да не съм малумен да седа в защита. Това може да съм некадър нападател, обаче няма да седа в защита. Просто това съм аз. Брат. Брат, стой там, стой! Тос, нали беше вратар, бе? Ох, аз си... О! О! О, това съм аз! Това съм... Не! Ти лут ли си, бе? Ти лут ли си? Това беше нашия, нали? Това беше нашия, нали? Аз поне като нашия го видях. Леле, Тоса, кой е бил нашия... Дебилак. Ще го убия просто. Стой, бе! Край, карахме си автогол! Край, карахме си автогол! О, те са ненормални! Не! Евала! И тази музиката дудум дудум. Пак ли съм аз? Пръста, че какво от това? Ние ще загубиме. Съндаун. Добре, тегли. Не, то ще ми открадне. Брат, брат, да не те... Край. Размазаха ни. 4-1. Е, what the f... Така, така. Топката сега ще рекушира. Ще рекушира. Ще скоча и... Е, бах ти пропуска. Мен, ти май какво правиш? Мен! Ти май не разбираш от български. Така, напред. А, what? Чакайте, аз обърках посоките. Лупени! Брат! Ти е баваш ли се? О боже, о боже, това... Ста преценка ми е толкова ужасно. One minute remaining. О боже, край. We just lost. Добре! Нищо не се... Знаем друг път. Брат, оцелия! Брат, браво! Не, как няма да оцеля факаната врата! Бъс. Добре, оцелиха този път, добре. 30 секунди край, това е загуба. Лошо начало. Чешим назад! Гол! Само че загубата е сигурна. Загубата е сигурна поне за първи мач. Много лошо начало. Менове, леле! Ще сплескаме тази топка, бе. Па хубаво, че е метална. Оле! Хопа! Не, автогол! Прекрасно изчистване. Ами, ще бъде малко трудно, докато свикна, все пак това е про. А, не, че е, нали, най-трудното. Но... Плюс, че е синглплеер. Брат, ти я изкара, бе! Ти я изкара, бе! Ти! Джи, джи. Сигнал? Има допълнително време, така ли? What? Или бъгна? Completed match winners. MGG. Значи скор, аз съм скорнал най-много асистове, сейвс, шотс, еми... Бате, стегнете се, бе, вие малумни ли сте? Така. И ние отиваме, ау, давайте next match, давайте next match, ние сме... изпадащите. Втора седмица. Добре, играме потъмно, съндаун, давай, това е твоята... нали... Това е момент в момента, давай. Я се знам какво казах. По-скоро, какво се опитах да кажа. Брат! Брат! Don't touch me! Ааа, ти откачен ли си, бе? Айде, балончета, балончета! Не, тъск! Бро! Така? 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 Не, ако мя... Ооо! Повеждаме в резултата! А така! Давайте! Let's do it! 20... колко? О, боже, бърках се, сетая. Мен, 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 не пречи ми мен. Айде да се разберем, моля ти се. Един удар, един гол, за сега съм гол майстор. Лов мен! Браво, мен!
2-0. Е, така се прави. Значи, следващия път ще ги мажеме. И бум! Първи бях. First touch. Епик. Така, само че това ми прати на майната си. Добре. Топката навярно, къде ще падне? Сандаун. Браво мен, отиграваше правилно. И тук сега аз трябва да бъда с рекошетето така. Дали топката ще влезе? Поне ще бъде на голината, нали? Брат, давай ти си. Браво мен. Сега то трябва да изчисти. Давай, изчистия. Сандаун отбележ отново. Или, а не. Това беше ловме на... А, откъде да ги дам? Какво стана? Сетая. Съблезъвия тигър нещо се излага. Пак съм първи, аз печеля точки само от това, което е много кул. Брат, don't touch. Не, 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 лов, давай. Така, побеждаме, побеждаме. Побеждаме, караме нагоре, караме нагоре, караме нагоре. Не бе, ти луд ли си, мале, ще те пребия. Хора, то ще го вуна. Тук става дума за... Така, напред. Давай, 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 давай. Прескочите, нали? Брат, усъви ме. Добре, там минам много близо. Жалко обаче. Сандаун. Брат! Еле! Тук защитата се пропука много гадно. Значи и двамата не знаем какво направихме, ама резултатът е 3-1. Пак съм първи. I'm always first. Спри да ме шиваш, бе, това не е игра за шиване тук, не че? Гол! Добре, си тая. Опитах се и аз да го вкарам, ама... Не стана. Така, сега оставам отзад. За всеки случай топката да не вземе да прехвърли нашите. И... Бум! Леля, кога вкарам от тука! Леля, кога вкарам от тука! Леля, кога вкарам... Не, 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 не. Това беше много, много гадничко. Брат, внимайте какво правите. Прескочи ме. Добре. Напред. Добре, това ми прескочи. Фак. Обръщаме, обръщаме, обръщаме. Леле, бутнах наше вез дискам. О, боже, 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 какво става тука? Та, трябва ми турбичко. Е така, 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 във въздуха. Трябваше преди да е тупнало, ама не се получи, все пак взех буста. Сега нашите трябва да се справят, нали? Брат, кажи ми, че ще се справиш. Мен! Мен! Изтегли тат! Боже, в защита сме толкова трагични. Ботска работа. Отказах се. Няма смисъл просто да прожавам тази топка. Добре, опитах се. А така мен. Дай, давай, дай, бутай, бутай, бутни в стената. Ох, брат, какво се буташ, бе? Какво се буташ, бе, като ще ти вкарам? Мен, аз съм. Аз съм друг път. Аз съм и айде. Браво, бе. Напред. Водим я по... Ръба тука, на игралното поле. Влизаме навътре. Влизаме навътре, той я пропуска и айде! 5-2. Уууу, балончета навсякъде. Добре, 2 гола. На мой ме. Браво, беше стана голмайстор на отбора. Едва ли обаче. 1 minute remaining, добре. Ей, сега стана напечено. Добре, засичам я тази топка. А така, маймуни. Така, така. Лов мени, какво правиш? Трябва да засека. Докосвах я съвсем лекичко и така. Сандаун! Не, брат, опитах се. А, добре! Не влезе във вратата, брат, че набих спирачки, не че. Какво правиш, бе? Напред! 30 секунди остават. Това е. Много гадничко сега. Сандаун! Мисля, че няма как да ни вкарат толкова голове. Но все пак. Играме си играта, пичове. Тук не знам дали има гол разлика, но... Мен, давай, напред.
А това не е много напред, да има. Уу! Добре, нищо не стана. А, някой трябва да изчисти тази топка. GG! 5 на 2! Браво е! Тимове! Тимче тука! Уинър! Даде ми... Портал Патейтус! Хе-хе-хе! Кул! Защо за мене няма такова? Ох, аз не видях изобщо къде бях класиран така. Следващия ни... What? Какво става, бе? Все тая. Така. За момента сме на пета позиция с една загуба и една победа, което значи, че трябва да трубаме още победи. И хората, това е първи всичко, този клип, надявам се да ви харесва, ако така харесва, оставете ми коментар и се абонирайте за моят канал, здравейте, всеки ден, бъди чак с мен, ще се видим в следващия клип. Чао!